океанско приключение продължава. В днешната сесия ще се запознаем с Слънчевата зона. Но първо, днес капитаните и техните екипажи ще стигнат със своите кораби до топлите морета. Първо обаче трябва да припомним какво научихме в предишната сесия. Там имахме едни ключови думички, които трябваше да запомним. Първата ключова дума беше кораб. Какво е кораба? Мирен? Браво! Добре. Кой ще ми каже какво означава екипаж? Стоян? Хората? Хората, които работят на кораба. Сега, последната думичка, която трябва да припомним е морски бряг. Какво означава? Добре, с кое се събират океаните? Там, където се събира сушата и водата, се нарича морски бряг. Сега, както във всички останали сесии, така и в тази сесия също имаме един голям въпрос, който ще можем да отговорим, когато минем цялата сесия, а вие ще дадете отговор на него. Въпросът е как можем да защитим кораловите рифи. В тази сесия имаме и ключови думи, които също трябва да научим, както тези, които припомнихме сега. Ключовите думи тук са слънчева зона, коралов риф и океански живот. Първо, обаче ще започнем с нашата загрявка. Загрявката с трупички киселици. И извадете си по един конкрет. Оранжевите какво посредите? Какъв кораб, Кристияне? Това е кораб. Превозва кораб. Петко? Какво ще допълниш? Какво има на този кораб? Има парзалка. Кой се спуска по парзалката? И къде отива? В океан. Сините какво имате? Един кораб пиратски и една парзалка. Кой се спуска по парзалка? Този кораб е на карибски пирати. На карибски пирати, добре. А това какво е? Парзалка. Парзалка. Друго? Къде такова. Хазяка и галей. Добре. Зелените какво направи? И лодки. И лодки. Тези лодки къде отиват, Стояне? Какво правят? И събират отпадъци. Събират отпадъците и почистват океана. Добре. Друго имате ли? По какъв начин се спускат лодките? Тук. Не! С макарата се набиват и се спускат. А къде ви е капитана на кораба? Тук. Чудесно. Бебите, какво направихте вие? Тук където ходят лодките и гледаме дали е във море. Добре. Искам това да ми кажете какво е. За какво? За кръвната, да почиства водата.
фар, който осветява и наблюдава какво се случва в морето. Да. Добре. Как ще ги защитим кораловите рифове? Ако не ги чупим. Като не ги чупим, като внимаваме. Добре. Друго? Като не хвърляме пръсти по водата. Като не замърсяваме водата и океаните. Така приключва днешната ни сесия на тема Слънчевата зона. Сега разглобяваме конструктора и го апlikираме в кухните.